Здравейте на всички! В този видеоклип ще ви покажа как да се регистрирате в PayPal, как да си отворите вашата онлайн сметка, да ги използвате за онлайн пазаруване, както и да се превеждате парите от Neobooks към PayPal и от PayPal към кредитната ви карта Visa или Mastercard. След като посетите сайта PayPal, натискате бутона Sign Up to Die, т.е. че се регистрирате днеска. След това избирате отпадащото меню от държавата, от която сте. Предполага се, че това ще е България. След като сте избрали отпадащото меню България, натиснете бутона Get Standard. Това значи, че избирате обикновен профил за лична употреба, не за бизнес цели. В първото поле въвеждате вашия имейл адрес, който трябва да е валиден. Също така, който сте използвали за регистрация в Neobooks. Ако PayPal ще ви трябва главно заради това да се превеждате парите от Neobooks. Във второто поле въвеждате вашата парола, след което на следващото поле повтаряте вашата парола. След това попълвате вашето име, вашето лично име, вашата фамилия. В следващото поле попълвате вашия адрес, възможно най-подробно това къде живеете. Задължително трябва да го пишете на латиница, т.е. на английски език. Ако не разбирате английски език, можете да използвате Google преводач, това не е проблем. В следващото поле може да добавите част от информацията за това къде живеете, но то не е задължително. Ако искате, можете да го прескочите или да копирате от първото поле, да го поставите във второто. В следващото поле попълвате вашия град, след това попълвате вашата област, след това попълвате пощенския код на вашето населено място, след това попълвате вашия телефонен номер за връзка. Препоръчително да започва с 00359, това е кода на България, ако сте от България, разбира се. След това да прескочим към създаването на акаунта. Натискате жълтия бутон отдолу, създаване на нов акаунт. След това PayPal ще ви попита да си добавите кредитна карта, Visa или Mastercard, това са българските кредитни или дебитни карти. Въвеждате номера на картата, след което въвеждате валидността на вашата дебитна или кредитна карта. След това въвеждате 3-цифрения код от гърба на картата, това са трите последни цифри от вашия номер на картата. Ето тук на изображението е показано. Ако нямате такава, можете да се изкарате в най-близката банка, да поискате кредитна или дебитна карта. Някои от банките се изкарат безплатно, някой се иска много малка част парична сума. Разбира се, за това трябва да имате навършени 18 години. След това можете да кликнете върху Go to My Account, т.е. да ви прехвърли във вашия акаунт. Това можете да го дадете и още в началото, но ако имате карта, въведете си вашите данни, ще ви трябват. След това влизате във вашата пощенска кутия, там ще ви спрати PayPal да потвърдите вашия имейл адрес, че е валиден. Ето така трябва да изглежда. Натискате оранжевия бутон Configuration My Email, т.е. да си потвърдите вашия имейл. След това въвеждате вашия имейл адрес и вашата парола, която сте използвали за регистрация в PayPal, от което натискате жълтия бутон Login, може и с Enter. След това PayPal ви препраща да си въведете вашите тайни отговори. Това са определени въпроси, които трябва да си измислите определени тайни отговори. В случай, че забравите вашата парола, ще ви послужат. Запишете си ги някъде, да не ги забравите. Попълвате някакъв отговор на даден въпрос. В следващото меню пак попълвате отговор. Само че въпросите трябва да са различни, както и отговорите трябва да са различни. Аз ви препоръчвам да си ги запишете някъде, защото много бързо се забравят такива неща. След това може да изберем България, в случай избрано, натискаме жълтия бутон и продължаваме към следващите стъпки. Ето вече влизате в вашия PayPal акаунт. Ето така изглежда вашия PayPal акаунт. От тук може да продължите конфигурацията на вашата кредитна или дебитна карта. След като натиснете жълтия бутон Continue, т.е. продължи, PayPal ще ви дръпне 1,50 евро от вашата кредитна или дебитна карта. Не се притеснявайте, тези пари ще ви бъдат възстановени обратно в вашия PayPal акаунт. По този начин се потвърждава, че кредитната или дебитната карта е ваша, не е чужда. След това PayPal ще ви изпрати един 4-цифрен код, с който за последно ще докажете, че въведената кредитна или дебитна карта е ваша собственост.
Този код може да го намерите като изкарате разпечатка на вашата кредитна или дебитна карта. Това може да стане като посетите банката, която издава вашата кредитна или дебитна карта и се обърнете към обслужване на клиенти и ги попитате за този 4-цифрен код, изпратен от PayPal. И накрая с получения 4-цифрен код от вашата банка го ввеждате ето тук. Само да добавя, че този 4-цифрен код се изпраща от PayPal в вашата банка до 24 часа и се въвежда в рамките до 72 часа. Не се притеснявайте, ще имате достатъчно време да сте подготвени. Ето тук се въвежда 4-цифрения код, след което се натиска жълтия бутон и с това се завършва потвърждението на вашата кредитна или дебитна карта. С това вашия PayPal е напълно конфигуриран и вече може да използвате вашия PayPal пълноценно, както да изпращате пари от вашия PayPal към вашата кредитна или дебитна карта, така и обратното. Можете да използвате вашия PayPal за онлайн пазаруване, както и за още други полезни цели. Общо взето, PayPal е едно страхотно нещо за всеки един от нас. И с това завърши вашата регистрация напълно пълноценно. Искам само да добавя, че данните, използвани по-рано при регистрацията в PayPal, се пазят под голяма секретност, така че няма за какво да се притеснявате, тъй като PayPal е онлайн банка и държи на всички данните ни напълно секретно. И това беше от мене. Надявам се да съм ви бил полезен. Всичко хубаво!